Здравейте, приятели! В днешното видео ще говорим за нашата мисия. Защо сме тук? Какво се иска от нас? Каква е нашата цел? Каква е нашата мисия? И дали това е задача, която трябва да разрешим в този живот или в няколко прераждания? И така най-лесно може да погледнем както е разположението на Слънчевата система. Слънчевата система, в средата имаме Слънцето и около него са всички планети. Така нашето съществуване като индивид може да се разгледа. Първите планети, които са около Слънцето, са Меркурий, Венера, Земята, Марс. Това са планетите, свързани с нашето оцеляване, с земната енергия, с това, което правим, за да оцеляваме физически. Да се храним, да спим, да ходим на работа и чисто физически да оцеляваме. Като има души в едно прераждане, например от началото до края на един съзнателен живот, те не излизат от този кръг на физическо оцеляване и т.е. те се задоволяват с това да работят за оцеляването си. Но има души, които започват да се развиват духовно и идва определен момент от техния живот, в който започват да си задават въпроси и защо съм тук, какво повече мога да направя, и за тях вече не е достатъчно това само да оцеляват и да ходят на работа и да преживяват, а те вече искат с една по-голяма дълбочина да разберат себе си, да опознават света около себе си, искат да живеят малко по-пълноценно и изпълнено и вече почват да търсят смисъла като цяло за себе си по-задълбочено и философски. Тогава стигаме до планетата Юпитер. Това е планетата, която е свързана с целта, с нашата мисия, с разширяване, с еволюция, планетата на изобилието, на късмета, на щастието. И днес даже нарисувах подарък за вас, картина с планетата Юпитер, енергийна картина Юпитер се казва, споделена е в групата Кристално съзнание във Фейсбук и може да се свързвате. Енергията е програмирана за неограничено време. Темата каква е нашата мисия е доста обширна. Ние всички сме свързани, всички сме едно. Аз обичам да го определям като в Вселената като мозъка майка и ние всички сме неврони и сме свързани помежду си в този мозък. И ако погледнем по-задълбочено нашата мисия, преди всичко като звездни семена, всеки един от нас е звездно семе, дошъл на тази планета Земя. Имаме планетарна мисия и тя е да намерим баланс, да намерим интеграция в този преход, който се намираме на еволюция, прехода за пето измерение в нашата планета. Има отделно видео за прехода в пето измерение, може да го намерите в YouTube канала Кристално съзнание, както има и доста материали в групата Кристално съзнание за прехода в пето измерение, може да ги разгледате и прочетете повече за това. Сега в това видео говорим за мисията и това как става тази интеграция. Като цяло нашата планетарна мисия, като звездни семена, всички души, които сме в момента тук на планета Земя, някои от нас са ветерани и повечето от нас сме такива, които сме с множество прераждания, стари души сме. Ние сме били още по времето на Атлантис. Това е била най-развитата цивилизация, която е била в пето измерение. Повечето от нас сме души, които сме били по времето на Атлантис и в момента сме тук на планета Земя и ние помагаме за прехода в пето измерение. Тоест, по времето на Атлантис хората са били напреднали и с технологии, с неща и са били от пето измерение тръгнали към деградация, към трето и вече
се е наложило даже да бъде заличена тази цивилизация, защото са правили доста злоупотреби с всичко, което е. Сега душите, които сме дошли и сме били по времето на Атлантис, помагаме в този преход, пробуждаме се по-бързо от всички останали на тази земя и сме като фар, като светлина в този преход. И като цяло на всички, абсолютно всеки един от нас, нашата планетарна мисия е да помогнем за този преход, за интеграцията на дуалността, защото на нашата планета има тъмно, има светло, има добро, има лошо, има и двете неща и те са в нашия происход. Те са закодирани в нашата първа чакра. Там са двата атома, които са плюс и минус, т.е. ние сме изградени от това. И нашата природа по същество е дуалност. И всичко в този свят е добро и лошо, тъмно и светло. Нашата мисия като цяло, като индивид на абсолютно всеки един от нас на тази планета е да направим тази интеграция вътре в себе си. Да интегрираме дуалността и да се издигнем над нея. Да направиме възнесението в пето измерение. Пак ви казвам за тези от вас, които тази тема пето измерение не ви е ясна като понятие, като ново нещо е за вас. Може да отделите време да прегледате материалите, които вече са споделени и да разгледате за пето измерение. Каква е разликата между трето и пето? Има едно видео, което подробно е обяснено. И така за пето измерение всеки един от нас трябва да намери тази интеграция на добро и лошо, на светло и тъмно вътре в себе си, да се въздигне над него. И това като цяло е нашата мисия на колективно ниво. Нашата планетарна мисия е да намерим баланса. И за това сега, както виждате, събитията, които се случват, с дори болестите, които застигат нашия човешки индивид, всичкото това на глобално ниво се случва в помощ и в услуга на тази мисия, за да може да намериме баланса и за да може действителността и нещата да се променят в посоката на единство, на хармония, на баланс. И това като колектив, на колективно ниво трябва да успеем да го направим. Тоест всеки един от нас трябва да намери сенките в себе си, да направи тая интеграция вътре в себе си и след това може да го направим и на колективно ниво. Като цяло това е нашата основна мисия, за която сме дошли, мили приятели, за тази интеграция и за прехода, да намерим вътре баланса в себе си и на колективно ниво. И както съм казвала и в предишни публикации, лекувайки себе си, ние лекуваме и цялото. Вселената около нас, тя е едно огледало. Ние сме в стая с огледала. Тази реалност, в която живеем, тя е една илюзия. Както е казал и един любим мой автор, Дон Мигел Руис, той говори за сънищата и за илюзиите и за това, че нашата душа, когато се е съгласила да дойде тук в тази реалност, ние доброволно сме го избрали този път и сме дошли доброволно да потънем в тези сънища и в тези илюзии. И разбира се, основната крайната точка на този път е отново към светлината и отново към източника, откъдето сме дошли. И всеки един да намери себе си. Аз съм пътя, истината и живота. И когато всеки намери това в себе си, този вътрешен център, това, че той е пътя, това, че той е истината, че той е живота, тогава вече той може да се отвори за една по-глобална мисия и да помага на другите около себе си за същото нещо. И как правим това? Каква е нашата мисия? По принцип няма такова нещо като мисия, например, ето аз сега рисувам картини, няма го някъде записано, Галя рисува картини, нали? Мисията на Галя е тя рисува картини. И аз примерно цял живот съм чакала да стигна до този момент да почна да рисувам изведнъж картини. Не е това мисията. Мисията е, както ви казах, първо на вътрешно ниво, да намериме този баланс и интеграцията в себе си
И след това, като стигнем вече до планетата Юпитер, т.е. не се задоволяваме вече с това аз да работя някаква работа, която ми осигурява само чисто физически моето оцеляване и то няма никакъв смисъл за мен вече в един момент. Аз тогава, стигайки до тази планета Юпитер, искам вече да правя нещо, което ме удовлетворява, нещо, което има смисъл, нещо, което е в помощ и в услуга на колектива. И това като мисия за всеки един от нас, който стига вече до това ниво, и пак ви казвам, не е задължително всичките, колко милиарда души сме на тая планета, не е задължително всички да стигнем до това ниво и всеки един да влиза в такава функция. Тоест, ние всички имаме N на брой прераждания и в този живот всеки си има определено ниво, в което си се е развил. И не всеки в това прераждане ще иска да стига до това ниво, че да прави нещо, което е в мисия и в услуга на другите. Но ако вие сте такъв човек, такава душа, която вече иска да намери своята мисия, иска да прави нещо по-смислено, добре дошли на нивото, може да разгледате Слънчевата система, как са разположени планетите и може да видите, че сте стигнали до точката Юпитер като разположение. Юпитер ни дава това разширение, той ни дава тази енергия да искаме вече да правим някакви неща, които са ни приятни. Това е нашата мисия, нали? Тоест, търся нещо, което аз го правя заради себе си, разбирате ли? Така може да намерите вашата мисия. Какво е това нещо, което аз мога да правя заради себе си? Което вече аз, правейки го, ще бъда полезен и на хората по някакъв начин, което ще бъде в услуга на обществото и на колектива. Тоест, такива въпроси, като почнем да си задаваме и вече може да почват да идват идеи и неща, които ни свързват с нашата мисия и с нашата по-голяма цел на нашето съществуване. И пак ви казвам, няма такова нещо като мисия да е нещо точно определено и точно конкретно, нали, Галя рисува картини. Не. Това е нещо, до което аз съм стигнала, задавайки си също този въпрос. Какво е това нещо, което може на мен да ми е приятно аз да правя, аз да го правя с удоволствие, аз да бъда моето автентично аз. Значи, стигнем ли до това ниво да търсиме своята мисия, ние трябва да се свържеме на 100% с нашия вътрешен център, с висшия си аз, да бъдем абсолютно центрирани, абсолютно кохерентни, емоции, чувства, мисли, всичко да работи в синхрон и тогава по-лесно може да осъществиме това, намирайки себе си. Затова хората казват обичай себе си. Преди всичко, ако не сме научили да обичаме себе си, ние не може да стигнем до това да бъдем в нашата мисия. Защото като цяло трябва да се обичаме, за да може да се направиме самите ние щастливи. И когато един човек се научи да бъде щастлив тук и сега, с това, което го заобикаля, такова каквото е, с всичко каквото е, той вече може да стига към това следващо стъпало да търси своята мисия. Преди това и дума не трябва да става за мисия. Ако човек още не е изгладил ръбовете си, не е преработил сенките си, не се е научил да бъде щастлив в тая реалност, той не е готов още за такова стъпало да бъде в мисия. И затова изначално нашата планетарна мисия трябва да изпълним първо нея, да намерим интеграцията вътре в себе си, на Ин и Ян, на мъжка и женска енергия, да намерим една мекота в себе си, един център. Просто да караме този кораб, защото нашето тяло е едно превозно средство, с което се движиме в открито море. Просто трябва да потеглиме с такава центровка, че ако ще около нас да има и 10 бала вълни, ние да си караме към посоката, за която сме тръгнали, супер смело напред и големия кораб вълните не го люлеят. Но ако ние още не сме оправили плавателния съд и ние сме в лодка, която най-малката вълна я полюшква, тогава още не сме готови за мисия.
Но за тези от вас, които вече са стигнали, които са оправили лодката си, които вече се движат с голям кораб и вълните не ги люлеят, те вече имат тая готовност за мисията си и въпросите, които ви казах, ще ви насочат много добре, за да разберете кое е това. Кой съм аз? Кое е моето автентично аз? Коя е моята изначална вибрация? Коя е моята оригинална вибрация? Свържете се с нея. Всеки един от нас, когато дойде на тази земя като малко бебе, той е дошъл с вибрацията на любовта. С тази на източника, оригиналната вибрация. След това под влияние вече на това как израстваме, как живееме, през какво минава живота ни, вече ние се променяме и това се променя. Но всеки един от нас може да повика тази вибрация. Всеки един от нас може за определено време да се свърже със своето автентично аз и да си зададе въпроса: това, което правя, заради себе си ли го правя? Или заради моите роднини? Това, което аз го правя, заради мен ли е? Прави ли ме щастлива? Или аз го правя заради другите, или го правя защото, примерно, моите роднини, моите близки или някой има очакването аз да бъда еди какъв си. Защото има много хора, които, примерно, баща му е бил адвокат, той после родителите са го накарали и той да учи за адвокат и той в един момент на живота си осъзнава, че е супер нещастен и на него всъщност това, че адвокат, не го прави щастлив. И никога не е късно човек да стигне до тези въпроси, нали, това за кой го правя, заради себе си ли го правя, защото ние преди всичко на тая земя сме дошли заради висшия си аз. Ние сме дошли всеки един за себе си и всички за един. Ние сме едно цяло. Каквото и да правя, аз го правя за себе си преди всичко, но аз го правя и заради вас. Защото всяка една осъзната душа, която е стигнала до апогея на своето пробуждане, разбира, че ние всички сме едно цяло и сме закачени като скачени съдове. Ние сме в мозъка майка. Аз не мога да се отрека от някой или една част да отрека от съществуването на някои хора, че те са лоши, че те са такива или онакива, защото ние живееме заедно в един орган, в мозъка. Значи ако тая част на мозъка, където ако аз я отричам, че тия хора са такива и такива, значи там е болно, а това е свързано с мен. Аз трябва да видя какво мога да направя да се излекува тая част, защото ние сме заедно. И така, приятели, това е посоката. Всичко един за всички, всички за един. Тоест, ние сме заедно, ние сме едно цяло. Каквото и да правим, ние го правим за себе си. Ако аз правя лошо за другите, аз го правя за себе си това лошо, защото то се връща многократно към мен. Ако аз правя добро към другите, то се връща многократно към мен. Това същото добро, защото ние сме свързани. И това е нашата мисия, да стигнем до такива нива, до такива височини на мислене, на действане. И разбира се, не е идеята на мисията аз да си докажа, че мога да правя всичко. Нали, ако аз се пробудя, че аз мога да го играя всякакъв и мога да... например, един човек, който е висок 1 метър, да иска да стане вратар. Или, примерно, някой, който тежи 200 кг, да иска да става жокей по конна езда. Нали, все пак трябва да прегледаме, не да искаме да бъдем всичко на всяка цена и да правим експерименти, като търсиме своята мисия, а в търсенето на своята мисия да видим това, което е най-хармонично за нас, с това тяло, което сме тук на тая земя, с този плавателен съд, с тези възможности и капацитет, с които разполагаме в този живот. Доколко може да ги развием, да развиеме пълния си потенциал. Сега аз ако искам примерно да стана главен готвач, гурме готвач, това примерно да отида в един 5-звезден ресторант и да почна веднага да готвя, няма как да стане, нали? Дори да съм го визуализирала 100 пъти и да медитирам и да си с мозъка да искам да манифестирам, че аз ставам главния готвач. Това няма да помогне. Ще помогне кое? Аз да се запиша на едни хубави курсове за готварство. После да почна да правя черешката на тортата вкъщи, нали? Лека по лека. И в един момент това ще се сбъдне, ще се манифестира. В един момент аз вече ще стана главен гурме готвач.
И това е, мили приятели. Не сме дошли всички да станем, примерно, министри. Един ще стане едно, друго. Ние сме като един голям пъзел. И всеки има неговото значение, има и неговото място. Има души, които няма да стигнат до точката Юпитер в този живот и те, примерно, се задоволят с живи и здрави, ракийката, чашката, салатката и това е. Днеска да мине, утре да дойде и така. Живи и здрави. Ние приемаме тези хора с тяхното ниво на еволюция. Но ако пък ние сме стигнали една крачка по-напред до планетата Юпитер, ние вече търсиме тая мисия и намирането става с активни действия. Не става само с визуализиране, с медитиране и с искам това или онова и търся кое. Търсенето става с, както ви дадох примера за готвача, записваме се на курсове, четем повече книги, обогатяваме, разширяваме информацията и така. Има най-различни в момента курсове за какво ли не и човек винаги може да разшири своето поле на действие. И всичко, което прави, да го договори със своето физическо, емоционално и ментално тяло. Т.е. трите да са в хармония. Заедно. Да ти отговаря и физически, емоционално и психически. Така че, правейки това, което правиш, да си доволен. Например, имам приятелка, която има фризьорски салон. Тя е собственичка, но също и прави удоволствие. Тя вътре си постригва. Тази същата дама, тя е лечител. Тя има много силна лечебна енергия през ръцете, много силно развита дарба. Но тя си е в мисията, това исках да ви кажа, приятели. На нея е добре, това, което прави и доставя удоволствие и това е нейният начин. Значи всички нейни клиенти казват, че след като са се постигали при нея, почват да се прозяват, става им приятно, става им много отпуснато. И тя всъщност си е в мисията. Не е нужно, нали, примерно тя сега да се запише на курс по рейки и да почне да прави сеанси с ръцете да лекува. Нали? Тя пак си е лечител, тя пак си е в мисията. Но примера тук защо го давам? Ако в един момент на нея това не й доставя удоволствие, ако тя не е щастлива, ако тя не е в хармония, тя вече може да потърси да прави нещо друго, което ще й отговаря повече. И пак ще си е в мисията. Разбирате ли? Например, имам друга приятелка, която има супер развита женска енергия, много силна също светлина в нея се отключила. Тя също е в мисията си. Светлината вече работи чрез нея. Ами тя работи в аптека. Тя също от дълго време пита каква ли е моята мисия. Много се интересувам. И аз си казах, ти вече си в мисията си. Значи тя в аптеката, като докосне вашето лекарство, ако вие отидете да си купите лекарство при нея, тя вече го е осветила. Тя осветява с присъствието си цялата аптека. Вътре всичките шишенца, лекарство, всичко. Само тя докато стои вътре, то се осветява. Светлината работи през нея. И тя дори и вие като отидете да си купите едни капки за нос, примерно, на вас няма да ви мине само от капките, а от това, че тя ги е държала и през нея отива тая светлина към вас. И така, примерно, това светло същество също е в неговата мисия. Но и нека да погледнем и този пример. Тя е щастлива и тя се чувства добре. Тя е в момента, в който тя е в баланс и в хармония с това, което прави и е щастлива, тя е в мисията си. Но ако в един момент тя не е щастлива в тази аптека, ако това, което прави, тя не го прави с удоволствие, тя не е доволна от това, разбира се, че е хубаво да намери какво би било по-приятно за нея да прави, тогава пак ще е в нейната мисия. Ако каквото и да е друго да прави, стига тя да е в хармония и да е доволна със себе си, да е щастлива и да го прави с любов, тя пак ще бъде в своята мисия. Така че, мили хора, дори да, примерно, да сте готвач някъде, ако вие правите тази храна с любов и готвите с любов, вие сте в мисия, защото тази храна ще отиде и хората в заведението ще се нахранят и те ще се заредат с тая хубава енергия.
И затова като цяло пак казвам, каква е нашата мисия? Преди всичко да бъдем в баланс, в хармония, всичко, което правим, да стигнем до едно ниво, да го правим с кеф, с любов, защото това се оказва влияние както на самите нас, така и на цялото. Защо? Ако този готвач не е доволен, ако той не е щастлив, ако той не е постигнал интеграцията вътре в себе си, а той е отишъл на работа с недоволство, той е отишъл само за да изкара пари и негодува, и мрънка, и се оплаква, и зарежда храната с ниска вибрация, какво следва? Той вреди на себе си, той вреди и на другите, защото хората, които се нахранят от тая храна, те ще вкарат в организмите си тая програма. И затова, мили приятели, когато ходите на заведение, дори в храна и напитки, аз винаги съм го казвала и пак ще ви подсетя, благославяйте си храната, защото не се знае какви енергии са попивали в нея. Вода, храна, всичко аз благославям. Благословена да е храната. На ум си го правя, защото естествено не е навсякъде удобно да си кажа на глас молитвите и благословите, но където мога си го казвам на глас, където мога, когато не съм сама, си правя тези неща на ум. Благославям си храната задължително. И така, мили приятели, това е нашата мисия. Всичко да правим с интеграция, с баланс, с любов и да намерим нещо, което ни е приятно. Но пак ви казвам, ако сте тръгнали да намерите това, кое е вашето нещо, трябва да има и компромис. Трябва да пробвате няколко неща, докато намерите кое е то. Тоест, компромиса в какво е? Ами, покрай това, което правите за удоволствие, ще има и 3-4 неща, които няма да са ви толкова приятни. Например, ето аз сега съм намерила нещо, което правя с удоволствие, енергийните картини, които правя за вас. Това го правя от сърце, с много любов, с много заряд, работя с изключително голяма сила, имат те също и заради това, че аз го правя с любов и от сърце. Но покрай това има и неща, които не са ми толкова, примерно, забавни. Например, групата вече е над 12 000 души. Аз администрирам тази група. Ежедневно има хора, които пускат глупости. Например, пускат Слави Трифонов, раздава по 5000 лева. Какви ли не изцепки се появяват, които аз ежедневно ми се налага да ги почиствам, за да поддържам вибрацията на едно високо ниво в групата. Примерно тези неща ги премахвам, почиствам постоянно. Има доста неща, пак ви казвам, като краен продукт, като крайно нещо, аз с удоволствие бих рисувала денонощно, нали, рисунките. Но аз не правя само това. Значи поддръжката, тези хора, които има много, които не са въобще за тази група, някои отпадат автоматично. Тая хигиена, която се налага да правя, за да поддържам висока вибрацията, това аз го правя в свободното си време. Това го правя, инвестирайки лично време. Значи моята енергия, моето време, аз инвестирам в това и то не е толкова забавно. Също така, примерно, има хора, които пишат на лични съобщения, ме занимават с какви ли не работи, които, нали, се сещате. Това също не е толкова далеч забавно. Примерно някой как е спал, какво е сънувал, да му разтълкувам съня. Хиляди неща, разбирате ли? Това не е толкова забавно и приятно да те занимава. Но това всичкото е част от пътя. И за да има накрая този продукт, за да има нещо, нали, ние сме едно цяло, ние сме свързани. И за да бъда в мисията си, покрай тия приятните неща, има и неща, които, нали. И затова се опитвам да ви обясня. Ако вие сте човек, който търси вашата мисия, вие трябва да направите активни действия, вие трябва да пробвате неща, но трябва да платите и цената, че покрай тези неща, нали, защото аз съм чула приятелки мои, които са били също по път за своята мисия, заедно вървим в този път. Казва, ама това не е моето нещо, нали. В групата почват да го занимават, примерно той има група, почват вече някакви неща и той, това не е моето нещо. Еми не се предавай, не се отказвай. Покрай тези неща върви и другото, нали. Смисъл,
Затова ви казвам, няма тъмно и светло, няма добро и лошо. Всичко е едно, всичко е заедно. Това е част от интеграцията. Няма как на тебе да ти се даде само това да правиш, нали, което ти е най-приятно и около него да не ти се налага абсолютно никакви други действия и никакви други неща, които да не те занимават. Нали. Няма как. Покрай това, което ти е приятно, може да има и 5 неща, които са ти извън зоната на комфорт, но точно те ще ти помагат да правиш това, което ти е приятно. И така, мили приятели, това е нашата мисия. Вече като стигнеш до такива нива и искаш да развиваш такова нещо, трябва да положиш усилията, действията и нещата, за да го има. И постоянство. Пробвай за известно време, нали? Не е при първото нещо да се откажеме сега и това не е моето. Пробвайте, вижте това. Човек се учи от опитност. Ако ние не сме пробвали абсолютно нищо, ние няма и да видим нищо. Но ако пробваме, примерно, повече неща, ще имаме база на сравнение и ще сме по-близко до целта. И тя целта е, че като цяло всичко си струва. Всичко, което сме напробвали и сме направили, ние сме го направили за себе си преди всичко. И то се отплаща. И това е нашата мисия. Да правим нещо, което максимално подхожда на нас, отговаря на нас, помага ни да бъдем щастливи, да се чувстваме добре, правейки го. И, разбира се, да бъде в услуга на цялото. Да бъде в полза, да бъде с нещо полезно на другите. Това е бъдещето. Това е бъдещето и на всички нови бизнеси, които се отварят сега. Абсолютно всички, които са насочени върху това да бъдат в услуга и в полза, те ще просъществуват. И особено ако се направят с баланс, с любов, с всичко и така, успеха е на лице. Но стигаме и до планетата Сатурн. Ако погледнете в Слънчевата система, следваща спирка е планета Сатурн. Защо е господаря на кармата след Юпитер в този обръч? Сатурн малко ни стопира, нали? Той казва, чакай малко сега. Ето ти сега тия трудности, ето ти сега тия проблемчета, тия неща. И ти изсипва една камара предизвикателства, които ти идват по всякакъв начин. Те идват защо? За да те пробват. Я да видим, това твоя път ли е? Това наистина ли е твоето нещо? Това наистина ли е твое? И вече ще мога да, ако там намерите отговор, да, аз продължавам, и успеете да преминете през тези предизвикателства и пак имате тази хармония и баланса в себе си, и сте добре и сте щастливи, вече минавате напред и стигаме към височините на Уран и Нептун. Това вече е висшия пилотаж. Тук вече говорим за хора, които се развиват и в по-голям мащаб, защото нашата мисия може да се развива в различни мащаби. Значи аз мога да ви дам пример с приятелка, която примерно гледа на карти Таро и прави прочит на енергията. Толкова добре и се получава, нали? Тя много добре прави прочит на енергията. Много може да се успокоиш или по някакъв начин да има полза, ако нали, гледаш в пространството на вариантите, чрез някой, който има такъв опит и дарба. Обаче, ако тя не се разшири и не е стигнала до планетата Юпитер, тя ще си гледа на карти на приятелки вкъщи, нали така? Обаче в един момент тя като стига вече до точка Юпитер и иска да продължи напред, хоп, излиза си от зоната на комфорт и прави групичка във Фейсбук. И вече е на разположение пред другите хора да го прави това. Хоп, излиза си от зоната на комфорт, защото непознати хора почват да й пишат и така нататък, но тя вече не гледа в къщи само на приятелки, ами тя вече го прави в по-голям мащаб. Нали? Просто давам един бегъл пример за някакъв талант пак, за нещо, което може да е в полза на другите, но пак искам да се спрем и да погледнем темата добро и лошо, тъмно и светло и да кажа, че за пробудения човек, за един истински пробуден човек няма такова нещо като добро и лошо, тъмни и светли сили.
защото те всичките са в нас. Цялата Слънчева система, цялата Вселена, есенцията на всичко, което е вътре в това физическо тяло, което сме ние. От нас излизат всички демони, всички богове, всички божества, абсолютно всички същества. Всичко излиза от нас. И т.е. аз не отричам, че има същества от четвърта плътност, които се хранят с нашата негативна енергия и те примерно са преувеличили своите правомощия и могат даже да те предизвикват и да те обладават, за да се хранят с негативна енергия. Има такива същества. Но ако ти, това, което искам аз да кажа е, че ако ти си пробуден човек, ако ти си намерил баланса вътре в себе си, ако корабът ти е уплътнен от всякъде и плуваш в открито море стабилно, тия същества спират да те притесняват. Защото те са част от теб, те са просто една твоя прожекция. Ти вече като можеш да владееш всичката си сила, няма как никой да злоупотребява. Говориме от тъмнината. Защото тъмнина и светлина, това всичко е в нас. Това са наши прожекции. Вселената е едно огледало. И всичко, което се случва около нас, което е негативно, да кажем, нали? Ние го отразяваме от гледна точка на негативно, казваме, класифицираме го с етикет, това е негативно. Не, зависи как го класифицирате. Всяка една ситуация, тя е огледало на какво има в нашата дълбина, в нашето подсъзнание, т.е. какво има за преработка. И ако вие сте една много осъзната душа и работите усилено със своята еволюция и развитието си, ще дойде момента, в който тия огледала стават прозорци. Те няма какво повече няма какво повече лошо да ви се прожектира, разбирате ли? Вие вече правите самото възнесение вътре в себе си като индивид. Тъмно и светло, добро и лошо, всичко се обединява в едно. Вие вече имате ключа за интеграцията. И вече каквото и да става, вие имате апгрейд за него. То не ви бута. Големия кораб не могат да го лашкат малки вълни. Всичко става малка вълна за вас. Всички неща са дребни неща вече за вас. Но това всичкото е еволюция, защото за някои всички неща са големи неща, за някои същите тия неща са малки неща. Ние не сме еднакви хора. Ние всички сме различни. Дори и за духовното, нашите възприятия не са еднакви. Зависи до какви височини човек е пробуден, той духовното го вижда до планетата Нептун, примерно. А има човек, който е стигнал, духовното го вижда до планетата Меркурий. И затова искам да ви кажа, всичко е много относително. И истините имат много варианти, истината има най-различни гледни точки. Защото ние всичките сме като в една окръжност. И източника е по средата, една точка. И от нея излизаме всички ние. И това какво вижда един и какво вижда друг. И двете неща са верни. Ако в една къща имаме стая, която гледа на изток и една стая, която гледа на запад, и сложим двама човека в двете стаи, и те нямат право да излизат оттам. Примерно, единия ще вижда само изгрев, другия ще вижда само залез. Той, който не вижда изгрева, означава ли, че няма изгрев на земята? Не. Но, когато има интеграция, неговия съсед от другата стая може да влезе и да му каже: "Хей, приятелю, слънцето изгря, светлината иде." И той може да знае, че това идва. И така, мили приятели, това е един на друг. Може да си подаваме информация, да се разширяваме, да сме си полезни с каквото можем, но преди всичко ще постигнем това, когато намерим вътрешния си център, когато намерим вътрешната възнесение над добро и лошо, тъмно и светло, когато се справиме с собствените си прожекции и вече не ни се прожектира, около нас не се прожектират вече екшени, а се прожектира хубави неща, тогава ще знаем, че сме си изчистили полето напълно и може да
светим като слънцето и да помагаме и на хората и да бъдем в мисия. И тя може да бъде абсолютно всичко. Пробвайте. Дайте си възможности повече и правете активни действия за това. Но добро и лошо е относително понятие. Това, което за мен е добро, за вас може да не е добро. Всеки трябва да намери това, което за него е добро, това, което за него го прави щастлив. И да се абстрахира от това какво е при съседа, какво е при другите, какво е за масовката. Защото всички сме уникални, всеки един е уникален. Той има точно определени таланти, качества и неща, които може да развие и с които за него, според неговата енергетика, според това физическо тяло, с което е дошъл на този живот, може да постигне и да бъде щастлив. Така че не се напрягайте, не се насилвайте, а и ако сте в поле, което не е стигнало още до точката на Юпитер, няма нищо лошо, дори в това прераждане, съвсем свободно, може да си живеете така. Тоест, всеки с неговото темпо, с неговото развитие. Важното е да сте намерите тази интеграция и баланса в себе си и да бъдете щастливи тук и сега. Това достатъчно помага за прехода, в който се намираме. И така, мили приятели, това е за днешната тема. Мисията. Планетата Юпитер, може да разгледате енергийната картина, споделена в групата, да зададете намерение, да приемете енергията и да направите кратка медитация, мислейки си за това, кой съм аз, щастлив ли съм тук, където съм в момента, където се намирам, това, което правя, заради себе си ли го правя, заради мене ли е всичко, което правя? И да поемете отговорността, ако не е така, все пак да го направите. Защото никой не ни избира пътя. Ние сме си го избрали, ние сме си избрали предварително да бъдем тук и ще си го играеме до края. И за прожекциите също да поемете отговорността, че сте в огледална стая. Ние живеем в огледална вселена и абсолютно всичко, което виждате, това е част от вас, която ви се показва, за да бъде интегрирана, за да намерите баланс. Тоест, ако се прожектира някой човек покрай вас, който е критичен, осъдителен, значи може да преработите вътрешния си критик. Вие самите да не бъдете критичен към себе си преди всичко. Ако ви се прожектира някой, който е негативен и се оплаква, примерно, значи това все още показва, че има част от вас, която иска интеграция. Има част от вас, която също иска да се оплаква. И просто трябва да преработите. И като преработиме всички тези неща, които ни се прожектират и сме напълно до последно осъзнати във всичко, което се случва пред нас, да го възприемаме като огледало на нас самите, се стига вече до светлината в тунела и стигаме до апогея на своето пътуване и пробуждане. И тогава вече сме на светло. Аз съм пътя, истината и живота. И може да помагаме и на други хора да намерят този път и тази светлина. Благодаря ви, приятели! Успех във вашето пътуване! Бъдете живи, здрави и благословени!